се в София. Родители на деца, които учат в Френската гимназия в София, ни потърсиха притеснени от факта, че част от учениците ще започнат учебната година в дистанционна форма на обучение. Обаче причината не е тази, която си мислите, не е COVID. Ами не завършим все още ремонт на част от сградата. Какво се случва във Френската гимназия? Информацията сега ще ни даде Василена Гръбчева. Добро утро, Васи. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Намираме се пред Френската гимназия. При мен са родители, които се обърнаха към нас с опасенията, че част от учениците ще трябва да започнат учебната година на ротационен принцип, като част от тях ще трябва да се обучават дистанционно. Веднага се обръщам към Радослава. Здравейте! Кога разбрахте, че децата ще трябва да учат на ротационен принцип? Официално информацията до нас достигна в неделя. Получихме съобщение в сайта на училището, с което вече официално казаха, че децата трябва да учат на ротационен принцип, като по 2 випуска на 2 седмици трябваше да се сменят с други 2 випуска. Единствено 8-ми клас се предвиждаше да учат присъствено през учебната година. Съответно, родителите реагирахме на тази информация, защото смятаме, че след като министърът на образованието обявил, че ще започне присъствено учебната година за всички деца, не може продължаващи ремонти да бъдат повод за онлайн обучение. Затова се обърнахме към ръководството на 9-та Френска гимназия, копирахме писмото до други инстанции, до РО. И чакахте отговор да получите. Да. Какво ви притеснява в тази дистанционна форма на обучение и дадоха ли ви някакви срокове до кога ще продължи тя? Притесняване е това, че за ученици, според мен тя е напълно неефективна. Ако може да се приеме, че заради болестта те могат да учат дистанционно. За мен е абсолютно неприемливо те да учат дистанционно поради продължаващи ремонти и поради това, че някой не се е свършил работата на време. Какви са сроковете? Слава Богу, вече чухме, че сега ще разберем какво ще започнат. Как ще започнат децата? Надяваме се да е така, но аз изказвам моите притеснения, че около училището все още продължават строителните дейности. Оградата може да бъде видяна на строителната площадка. Това също ще пречи на учебния процес и аз съм силно притеснен, че държавни институции в лицето на общината и на Министерство на образованието приемат за нормално да се извършват строителни дейности по време на учебен процес за деца, за нашите деца. Сега веднага отиваме тогава към общината. Инженер Джоргов, здравейте! Бихте ли казали на родителите, ще се върнат ли присъствено децата да се обучават и къде? Добро утро. Учебната година утре на 15 септември започва присъствено. Няма да има дистанционна форма на обучение. Тук фасадата на старата сграда на Френската гимназия приключиха дейностите и успяхме да демонтираме скелето преди 15 септември, така че утре като дойдат дечицата, така самата сграда да има един по-приветлив вид. Тя ще бъде ли обезопасена? Тук родителите казват, че се притесняват, че ремонтните дейности ще продължат. Да, днес в рамките на деня оградата ще бъде премахната, ще бъде допочистено. То от няколко дни всъщност вървят тези дейности. Както тук отпред, така и отзад в двора. Успяхме за 15 септември да демонтираме цялото скеле. В момента за около няколко седмици, месец и малко ще продължат ремонтни дейности само на първия етаж на сградата, като те ще бъдат извършвани вечер и събота и неделя, така че по никакъв начин да не се пречи на учебния процес. А защо ремонта не е приключил преди началото на учебната година? Не е възможно. Извършва се основен ремонт, който няма как да приключи в рамките на 2 месеца. Тук успоредно с ремонта на старата сграда изгражда се и, знаете, 3 нови корпуса с физкултурен салон, с класни стаи, които ще позволят от следващата година учебния процес да бъде едносменен, което всъщност е и целта на всичко това нещо. А тук в старата сграда се извършват мерки за енергийна ефективност, които, подчертавам, успяха да приключат до 15 септември, а вътре в сградата се изграждат нови електроинсталации, пожароизвестяване, подмяна на отоплителната инсталация, която обаче ще бъде извършена след като приключи отоплителния сезон, така че да не подставя
поставяме под риск учебния процес. Дай Боже да няма дистанционно обучение заради COVID, иначе заради строителството няма да има. Няма да има. И за финал много кратко, тъй като времето ми приключва. Госпожо Найденова, късно с нощи всъщност след наместа на медиите се разбра, че ще има сграда, където да се обучават децата. Вие ще имате ли време да реагирате и да устроите стаите за подходяща обстановка? Ние сме достатъчно гъвкави като педагогическа колегия и ръководство и мисля, че заедно и с родителите и подкрепата училищната общност на 9-та френска гимназия ще се справи с това. Децата ще имат един пълноценен учебен процес, ще могат да постигнат това, за което са избрали 9-та френска гимназия, именно качествени знания, качествено обучение и възпитание. Благодаря ви много. Благодаря на всички. Желая ви успешен първи учебен ден и естествено цяла учебна година. И от нас успешна учебна година и на учениците, и на учителите, и от френската гимназия, и на всички. От испанската, и от английската. И от всички.